Така. Добре, влез! Белата ратата е като брата. Здравей, шефе. Кажи бе, Асане, какво пак си недоволен, бе? А не те тебе, шефе. Или бафащо голям път идва. Не дай така, бе. Знаеш колко далече това? Добре, кажи ми какво искаш, не ми се занимавам с тебе. Мисля, вчера се подвих. Добре бе, Асане, казвай. Ами шефе, де тебе, дай да кой друг лев, бе. Пак ли пари, бе, Асане? Пак ли, бе? Пак пари, шеф. Добре, бе, Асане, ще дам пари при едно условие. Ако ми кажеш кой е тост на портрета по средата. Та да знам, бе, шефе, твоя баща ли, моя баща ли, аз къде да знам? Дете и сега са кишва за рибава. Ей, Асане, малко четеш, много е пеш, никакви пари няма да ти дам. Аре, излизай. Ана, лафларата, влязаха дубите в мене. Ади, белата да то дай като Излизай. Тия документи няма да ги оправя. Влез! Чума, брата, така. Кажи бе, Асане, пак за какво дойде, бе? Госта би отвътре, досто такова, дето казах, бела, тата хера. Ти избявам са. Бе, Асане. Чума, горе. Той шефе, ти ме казва да стъпка, нали така? Да видя портрет. Да бе, аз снимка, сега те кажи който. Аз къде да го знам кой е този, Асане, какво ме занимава с глупости? Шефе, много четеш, малко е беше. Ето тръчията, любовника на жена ти. Здравей, шефе. Кажи бе, Асане, пак за какво ми дойде, да? Така, тост няма да го приема. Тост може да го приема. Влез. Да, така, шефа. Здрасти, шефе. Кажи бе, Асане, за какво пак ми дойде на главата, бе? Пак ли си недоволен, бе? Де така, бе, шефе? Голям път идва. Много та боля, не ме връща, бе. Детето вкъщи. Гладото детето, жената... Тия документи няма да ги оправим, бе. Коро ще ги оправим тия документи. Влез. Пак ли си ти, бе, Асане? Здрасти, шефе. Ти исках да те кълда? Чумо. Кажи бе, Асане, кажи бе. Да ми кажеш ход на тоста, ти. Аз още преджавам с пари, стои чума направо. Си че ме огледал, да ме карай.